Ами, това е един от тънките моменти в организацията на големи събития, уважаеми зрители, защото когато се организира едно събитие от Международната федерация по гимнастика, там се залага на утвърдени, като Swiss Timing. Да. Но те пък са и доста скъпи. Качеството е свързано и да. С пари. Айде видим Совитина. Премятане от тенето с винт. Страхотно е. Два винта. Ти понеже каза за фигурите, тя не тренира толкова много вече, колкото е тренирала, поне така разбрах. То няма и как да 40. То какво да научи повече, дето се вика. Доста по-пестелива е в тренировките, но много внимателно тренират, много внимават да не се контузи. Нея, да. Единствената задача е да подходи правилно, да влиза в предсъстезателния период и в състезателната си форма по един спокоен начин. Другото тя си го знае. Всичко си знае. Тя просто възможно най-трудната гимнастика играе. Докато го можеш, те продължава. Видяхте какъв прескок. Великолепен. Беше състезателка на Узбекистан, после на Германия. Представяше Германия, защото се оказа, че малкият син тогава на 3 години, мисля, беше диагностициран с левкемия. Наложи се да се премести в Германия, за да му осигури лечение. Вече каза сега в интервюто, че е радостно, защото сина й е напълно здрав и минавайки през това изпитание в живота си е научила, че има много по-важни неща. И наистина сега вече по друг начин подхожа към Абсолютно. Гимнастиката. Много по-философски. Да. Въпреки, че гимнастиката е нейния живот, наистина. Ето, перфектна техника. Тук хара с винт и половина. Ами, много точно е, много сигурно е. Просто... А тя, както ти каза, не само за Германия, и в Китай да иска да иде, ще я вземат на секундата. Да, каза, че като се излекувала Лишер, вече нямало какво да прави в Германия.